Днес ще ви покажа кои са най-силните хора в света. Ще разгледаме най-силният шут в футбола, най-силният удар с лакът и още няколко страхотни рекорда, които включват нечовешка сила. Нека да започнем с най-силния удар в футбола. Дълго време абсолютен рекордьор за най-силен шут си остава Роберто Карлос. Роберто Карлос вкарваше дьола с невероятна сила на Купата на конфедерациите през 1997 година срещу Франция. Футболните фенове се възхищават на това творение, а треньорите от спортните училища и академии го използват като нагледен пример. Ударът е бил нанесен с външната страна на крака от разстояние 35 метра. След това е отсъдена дуспа след фал от страна на френския защитник. Стяната се е състояла от няколко играча, а топката е била близо до дясната града от Роберто Карлос. Роберто е направил много дълъг заход и е нанесъл удар с външна страна на левия си крак. Френският вратар Фабиен Бартес, един от най-добрите вратари по това време, прекарва топката само с поглед, преди да скочи встрани. Тогава голът е бил обсъждан много дълго време и едва след известно време с помощта на компютърна технология са определили скоростта на удара, която е била 198 км в час. Както се казва феноменът Карлос, от гледна точка на учените това е скоростта на изстрела на топката. Траекторията също така е накарала някои учени да се заемат с изучаването на ударите на футболистите. В крайна сметка мнозина са си съгласили, че за да се повтори ударът е необходимо да се предаде силен импулс, както и съответната бърза енергия на топката. Специалистите са коментирали как земната гравитация, както и въздушните турбуленции влияят върху полето на топката и че траекторията на полето следва физичните закони. Това означава, че ако гравитацията на Земята не оказваше влияние върху топката, тя просто щеше да се върти в кръг. А сега е моментът на истината, за да разберем кой е играчът с най-силен удар. Искам да ви представя един футболен играч. Този футболист може да надмине постиженията на Роналдо, Дейвид Бекъм и Роберто Карлос. Този играч е бразилецът на име Хълк, бивш играч на Зенит Сан Петербург. Докато играеше в Порто, той вкарва гол с скорост 214 км в час. Това се случва през 2011 година в матч от Шампионската лига срещу Шахтьор Донецк, чийто вратар бе Андрей Пятов. Рекордът се запазил и до днес. Най-силният удар с ръка. Съществуват голям брой бойни изкуства, които ви учат как да нанасяте силни удари. За да се измерят силата на ударите по време на битки е необходимо специално оборудване. По този въпрос напредък е постигнат само в бокса и кикбокса. Боксьорите винаги са били смятани за спортисти, които могат да правят много мощни удари с ръце. Един от най-известните представители на света на бокса е Майк Тайсън, за когото със сигурност всички знаят, въпреки че дори неговата професионална кариера отдавна да е приключила. Общоприето е мнението, че именно мощният Майк е този, който има най-силният удар в бокса. На множество атракциони, където удрят специална круша за определяне на силата на удара, поставят снимки на Майк Тайсън. Те показват, че силата на удара на Майк се равнява на 800 кг. Този показател е наистина изключителен и спокойно можем да кажем, че той всъщност няма равен в света. Ако вземем в предвид факта, че за да нокаутира друг човек е достатъчен апперкът с сила 15 кг, вярно е, че това се отнася само ако оцелите точната цел. Това наистина е изключителна сила. Давайки отговор на въпроса, много експерти припомнят известния боксьор Дейвид Туа. Те отбелязват, че най-мощният удар с ръка е в негово изпълнение и е достигнало 1024 кг. Никой не може да си представи какво е на неговият съперник. Ако до наши дни той можеше да поддържа тази форма, щеше да бъде чудесен съперник, например на Джошуа. Има информация, че Франсис Ману има най-силният удар, но отново на тази машина. Мисля, че никой освен него не се е мерил, така че мисля, че това би било по-скоро с цел на застане зад промоутерите си, за да може повече хора да гледат този бой. Това отново е мое мнение. Най-силният удар с крак. Въпросът относно това, кои бойци имат най-силните удари с крак, се оказва също толкова вълнуващ. Преди се е смятало, че най-силно тренираните долни крайници са при състезателите, които се занимават само с карате и тайкондо. Но през последните години се провеждат множество турнири по смесени бойни изкуства, в които се хвърлят силни ритници. Били са добавени и боеве по муай тай без правила. Периодично популярни бойци участват в различни телевизионни предавания, където се сравняват силите, но
резултатите от шоу състезанията като правило са субективни, тъй като техниката на изпълнение на удара при всеки е индивидуална и от нея зависи силата, която се излага. Например, най-силният ритник в света е този. Силата на този ритник достига 2703 кг. Това е най-силният удар с крак в историята. Друг спортист, грек Майк с тегло 70 кг, победи противника си с удар с десния си крак с сила 1800 кг. Не бихте искали да се забърквате с такива сериозни момчета. Истинските майстори на ударите с лагът и голямо са бойци от Муай Тай сферата. При изпълненията на няколко удара те са в състояние буквално да деформират лицето на противника. Поради това много от двубоите приличат на истинска каша, а не на спортно състезание, което предизвиква шок и недоверие от тези, които наблюдават състезанието отстрани. Но силата на такива хора е наистина огромна, повече от 1500 кг, но искам да уточня, че силата на удара е относителна. Много зависи от ефективността. Майсторите на тайландския бокс са успели да докажат, че спортист с тегло 50 кг може да нанесе само един удар с юмрук или лакът и е в състояние да нокаутира съперника. Най-силният човек в света. Телевизионният сериал Игра на тронове има 8 епизода. Новият Франкенщайн, който всъщност е сглобен от мъртвите. В нормалния живот Маут Йоргенсен е усмихнат човек. Вярно е, че той е огромен. Той е мисок 2 метра и 6 см, а теглото му е на 200 кг. Като цяло на улицата или в метрото, такъв човек не е трудно да го забележите. Винаги е бил здрав, дори когато е бил малък. Самият дядо също е едър човек, висок на 2 метра. Смята се, че именно той има генетиката на дядо си. Всеки от тях е около 1 метър и 80 см, но те все пак попадат в категорията на нормалните хора. Йонсън е на път да се здобие с титлата Стронгмен от около 10 години. Той започва да се бори за нея още през 2009 година. В едно интервю той казва: преди да стана силов атлет, аз играх баскетбол и щях да продължа да играя баскетбол на игрището, ако не бях получил травма в коляното. Първоначално се разстроих, но след това реших да се пробвам в други спортове. От 2010 година насам Йонсън е ставал 3 пъти най-силният мъж в Исландия. Също така вдъхновен от своите успехи, той започва да се състезава в международни турнири и да печели световни титли. Може ли авторът Брансън да бъде смятан за най-силният човек на нашата планета? Някои, включително Арнолд Шварценегер, смятат, че е така. За да бъде със право наречен най-силният мъж обаче, той не трябва да губи форма. Най-силната жена на нашата планета. А на игрището Сорина държи 14 рекорда и титлата най-силната жена на планетата. Тя е абсолютна световна шампионка по силов трибой за 2008 година, 2010 и 2012. Както се изразява самата Анна, тя просто е отишла в най-обикновена хардкор зала. Отначало е тренирала там в продължение на 3 години. Тялото е започнало да се трансформира постепенно и украинската атлетка добре осъзнавала, че все повече прилича на мъж. Преди да вземе участие в първото си първенство в Америка, на една от своите тренировки тя сериозно наранява гърлото си, когато върху нея пада 90 кг штанга. Жената обаче е потърсила помощ от лекарите едва след време, когато осъзнала, че проблемите ѝ се задълбочават. Тя е поставила 6 световни рекорда и е станала абсолютен световен шампион. Уникалният метод на Анна ви позволява да тренирате всички необходими мускули, но в същото време да слушате своето тяло. Сега тя работи като треньор и поема най-занемарените случаи, така че се налага да работи не само като треньор, но и като психолог. Този подход ѝ е помогнал да спечели огромна популярност. Предполагам, че по-голям процент от вас помнят това дете. Но какво се е случило с него? Защо той е изоставил тренировките и се е променил до такава степен? Предстои да се убедите сами. Преди 15 години светът поодя по малкия Херкулес. Това е 8-годишният Ричард Сандрак, който е изглеждал не като дете, а по-скоро като професионален културист, само че в по-малък вариант. Преди години това момче е било наречено най-силното дете в света. Ричард е роден в малко село в Украина, в семейство на световен шампион по бойни изкуства и Елена Сандро. Когато момчето е на 2 години, семейството се премества в Съединените щати и скоро Ричард започва да тренира. Когато е на 8 години, той преборва двойното си тегло. Когато навършва 11 години, вече може сам да изтласква 3 пъти повече от своето тегло от лежанка. Но сега Ричард е на 26 години и отказва да изпълни мечтата на своите родители, които на практика са го лишили от неговото детство. Тежките тренировки и строгата диета са били следвани от бащата на момчето, бивш шампион по бойни изкуства.
Както казах и по-рано, обществото се възхищаваше на невероятните резултати на Ричард и осъждаше твърдо строгото отношение към детето. Семейството от Пенсилвания се премества в Калифорния, за да се опита да пробие в престижния свят на шоу-бизнеса. Не имат менеджер, който да вдигне рейтинга на Ричард. Родителите му се мечтали да превърнат сина си им в Арнолд Шварценегер. Искали да се снимат в холивудски филми, но сега Ричард прилича на обикновено момче без изявени мускули и плочки. Той просто се е уморил от това. Поддържа форма, като тича и кара скейтборд самостоятелно.